И здравейте хора, в първия ми клип в моя нов канал. Не знам тези, които знаят, но аз преди имах стар канал, именно Майло, където качвах видеа, но поради причини в момента не мога да в него и започваме с това нов. Както ще вече има такива гейминг видеа и най-различни. И първото ни видео е именно на Fortnite. Аз не съм много добър на Fortnite, само казвам, защото играят миналата сряда. Но ще се учим заедно и така. Ще помъча вече да не си губя този профил, защото смисъл... Не! Опа! Помпичка. Така, те ще ги щупя, защото ми дават как цяло 8G. Тето и не ми трябва. Сега като първи клип ще разгледам настройките на този телефон, защото до сега не съм играл. И така. Той не ми трябва, ама нищо. Помпа. Принципно правил съм килчета. Опа. Това не сте го видели. Не можах да цъкна една време. Аре. Помпа. Бургер. Трябва ми този бургер. Къде те звата? Благодаря. Имам две помпи. И така. Не знам дали ще има коментари, дали ще има нещо, дали ще има коментари, не знам. Няма си на представа, ще измисля и друг начин на снимане, да не е така. Но за всичко има време. Дет. Така. Ти не знам. Не, няма да вземам нищо. Имам достатъчно неща. Така, да, щях да казвам, че нали започвам от начало и може да бъде малко по-различно, малко по-странно, ама ще свикнете. Това не знам, що го взех, но няма се. На Мичо! Има помпа. Така. Нямам. Къде? Не знам. Малко съм слаб. И това видео няма бъде много дълго, ама те. Чувам, че има някъде хора, обаче не мога да видя точно къде. Там отгоре. Чакай ще ги изкемпа. Обаче... Опа. Така, отново. Принципно, аз още нямам скринове, нямам нищо. Че ми залетя нещо на очите. Айде. Така, както казах, аз не съм добър. Видяхте, не съм добър. Правил съм тук-там някой кил. Един път на релот, в смисъл вчера, на релот направих 12 кила, което беше максимума. И като цяло постижението. И искам да видим дали ще има популярност. В смисъл, знам, че отначало няма да има нищо. И какво прави? Без киселина, да знам. Просто ако някой гледа изобщо с клип, защото може никой да не го гледа, моля поне лайкни видеото, ако ти харесва или нещо такова. Защото аз се помъча да правя готини видеа, макар че аз не съм експерт. И ако може се абонирай за канала, ще бъда много благодарен. И да. Така.
И така. Сега започваме игра. Разбира се, вече има хора и аз трябва да се намеря оръжия, преди да се ме убили, защото... Да. То с пистол е... Леко казано гаден смисъл. Не е зле, ама не е добре. Ана, мечо! Трябва да бягам, защото иначе никакъв шанс да оцелея. Да. Надявам се да се бият там. Мен да ме оставят. Да се събера... Уръй! Опа. Малко сега точно. Ари бе! Стани на място. Ей. Защо? Ама аз не мога още и да строя. Оле, куче. То верно, че имаш такива. Чакай, мога ли да го направя по-добре се вижда смисъл? Долу-горе, нещо такова. Може би? Ти добре ли? Кажете, ако е добре, защото със сигурност ще го променя това нещо. Няма съмнение още. Не, май прекалено далеко. Се замисля, не знам. Вие ще кажете, ако има коментари и да няма, ще го и оправим спокойно. Не се тревожете и знам, че на никой не пука, често казано. И да. Пипи. Тук има някакви супер OG скинове, смисъл този... Чуя се дали да скочим на маркирането или тук. Ай на маркирането. И да. Както виждате от моите две игри са много зле. Това ще бъде последна игра за този клип. Много съм тъп. Мога ли да се хилна? Не. Естествено, че не мога. Бипи. Къде спия този шейк? Това ма хилна на Макс. Ана, ела така, ела. Айде. Пътеките. Там е човек. То... Изи, пизи. Да е щит. Ти не е зле. Ама аз нямам патрон за помпа. Едно мини. То сме блокнал. Обичаш? Махни се, да. Тази патрон за помпа. Не сега за помпа. Някъде чест? Не. Там горе има чест и ще отида да видя дали... Има някакви патрони, има те не са за помпа. Нали? Да. Ще взема едно такова. Дърво. И пак не ми дай патрон за помпа. Левелъпнах. Тук има някъде хора. Ана Мечо! Ана Мечо!
Ана. Да, това ще бъде за този клип, май. Както виждате, аз съм много зле. Да. 34 левел. Да. Сега ще видим дали има коментари. Ако има, напишете на какво искате да играем. На Battle Royale пак, на Reload или на Ranked Reload. Напишете просто нещо, на което искате да играем и аз ще го играя, ако може изобщо. Така че, абонирайте за канала, оставете по един лайк и се надявам да станем колко се може повече хора. Чао!